Здравейте всички, които ни гледате, аз съм The Games Gamer BG, а тук при мене Виктори БГ Иванова. и днес ще играем Майнзи, втори епизод. О, е. И хайде, през портала или през компас? През компаса. Окей. Скелет. Този път да натиснеш перцето. Сега, само да се махна чата, защото ужасно ме Чакай, дразни. аз. Чакай. То ти прича на картината, за това ме дразни. И на мен. Така. Но аз. Чакай, не съм го махнала. Майнзи спаун. Аре, пачам. Чакай, аз пък не съм. Ай, човек, спавна се до човек и зомбита. Тъй, готово. Чакай. Сега идвам при тебе. Момент. Минези. Майнзи спаун. Минези. Мъза. Мъза спаун, мъза. Да, знам. Масло. Спаун. О, човек, намерих 1000 човеци. Човек! Моля, става, бе. Ти разбра ли какво правят айтемките, някои от айтемките? Не. Къде сте? Аз бягам от хората. Аз ще убия, като намеря. Що пък? Ето, това ти ли си? Не! Май не си ти. Не ти си. Не си ти. Кому ги да чук? Не си ти. Умри! Зомби! Ей! Не ти ли? Не съм ти някакво зомби. Човеко зомби. А кой ма би, бе? Аз. Не си ти. Да, знам. Тук. Не, бе! Не искам да умра в началото на клипа. Хихи, ще бъде Трябва да направя някой готин кюл. прави. С зомбита. Не мога, бе! Те са Их! Пипнаха ме от всякъде. 4 ма заобиколиха и убиха единия. Значи си била по-назад от мен, защото там също имаш 4, ма и един. Вместо да напиша МЗ, знаеш какво написах? Кой? ЗМ. Браво. Спам. Аз днеска ще да се I'm a разбера. gamer. Геймър. Окей. О, да, тук има селце. И нещо като селце. И вътре има чест. Знам, че вътре има чест. Днеска вляза. Ау. Аз съм на мъза спауна. Трябва да бягам. Да сплюя на петите. Чест. Чест, ама аз не искам И да... празен, нали? Не. То пак много смотани работи. И мъжа ме убил заради този стъп чест. Че дойдоха зомбита, бе. Опа, ще ме килнат. Килна. Ще ме килнаха веднъж. Не искам втори път. Мен ме килнаха вече. Той възраждай със сърце. О, някакво второ момиче. Аз Момче, ще бягам към честовете. Мисля, че открих, че когато следваш гравела, мисля, че попадаш на чест. Не. Значи откритието ми било закрито. Откритието... Аз следвах гравела, открих чест. О, да, място с чест. Не, то е превзето, бе. Опа. Ще взема честа пак. Help me, please. Не мога, аз съм далеч от тебе. Зомби. Червена боя. Каква ти червена боя? Намерих червена боя. А за какво служи тя? Каква червена боя, бе? Още един чест. Човек ще го нападна в гръб. Ножици. За какво служат ножиците, само да те питам? Да, знам, бе. Да не са второ оръжие, нещо такова. Да, знам. Ножица оръжие. Да я ползваш като ножка, нали? Ще ползвам меча сега. Ползвай на туризачка. Двама зомбаци. Вики, ползвай на туризачка. Как разбра, бе? Ротен флеш. Ще го хапна. Ротен флеш. Убих вече 1 кил имам. Иха. Аз имам 3 кила. А зомбито ме гони. Защо така? -1 бутче, не съм почнал да хангърбарам. Питаш ли ма? Аз -4, почти 5. Аз почти умрях, сега дет намерих ротен флеш. Браво. Да, сега пак съм на -3. Браво. Ай! Чест! Не, той същото. Се плача вече. Аз съм върха на Майнзи, така е. Върха се. Питаш ли ма? Върха съм оцеляла, съм повече от тебе и съм се сблъскала с хора. Доста и съм ги убивала. Ай!
Искрени, знаеш колко готини килове направих? Оре, скоро съм спрей бяга, ето и ще ме килнат наново. Давай. Травел! Близо ми... Ей! Трябва да намеря чест. За какво служи проклетата червена боя, бе? Ами, да се боядисаш. Браво, много Край. качествена идея Ще има. умра. Чакай, бягам тук от Аз не мога и да бягам. копаци. Аз бягам. Намерих чест. Аз намерих... Празен. Аз намерих зомбита. Ти колко пъти умря до момента? 1. 2. И аз сега ще стана 2, защото аз отивам към сълце, което има много хора. Аз не мога да Аз бях бягам. там, аз умрях там, защото бях на много малко кръв. Питаш ли ма аз съм на 3, 4, 5, Аз бях 5 часа. Аз бях на едно сърчице и половина и влязох, рискувах. Welcome to Ето аз съм Aquamina. пак в селцето. Да ограбя честовете. Там има честове, знам, че има. Не, Днеска играх там. едно съвсем малко сълце. С изпотрошени къщи ли? Да. Или вълнени къщи? Едни камени. Да, аз съм там. Само як не да виждам. На мен ми трябва спешно чест, защото има един човек и искам да го килна така хубавичката, защото сега ще му дойде от нищото. Накъде? Чест! Аз намерих 2 честа. Бързо отвори са. Аз намерих 2 честа, обаче не може... Сървъра. Нали? Да. И пак ще стане така, тук да спрем до сега. Като първия клип. Да, също. Ще има също днес епизод номер 3 на Майнзи. Съжалявам, че вторият епизод стана сигурно много по-кратък от миналия, но не можем. Откъде да знам. Ще видим. Хайде, до другия път. Бай!